Когато говорим за дигитализация в наистина комплексния и вариант, тя включва 3 елемента, поне в работата на нашия музей. На първо място това е колекцията, художествения фонд. Втория ключов масив, който подлежи на дигитализация, това е документалния архив. И третия ключов масив, това е музейната библиотека, която вероятно е най-богатата или една от най-богатите музейни библиотеки в страната. Тези 3 елемента, когато те успеят да се свържат и едно произведение върви заедно с публикациите за него, с монографиите, с сканирани страници от каталози, с целият документален архив, тогава наистина имаме качествен процес на дигитализация и това означава, че цялата тази информация в изключителна дълбочина ще бъде достъпна за специалисти с интерес към нея. Дигитализацията на музейните ценности в днешно време е точно толкова важна за един музей, както компютъра за един писател. Не си представяте, че някой вече е в състояние да напише роман с молив или химикалка.